Виждаш ма двойно. На режим съм много. Ще видим къде ще доведе режима. Отслабнах малко. Колко е часа? Спанахме. Деветстотин и 10 явката. Чичи. Има ли? Има ли? Няма ли? Жарка Сетяна, пък хен не си на фейд. На къв фейд да съм? Къв фейд, бе, къв фейд. В принцип, аз съм фризьора, постригвам се сам. Имам 5 машинки. Много съм добър, казвам ти го да го знаеш. Но ако ще искаш подстрижка,